А сега обърнете се обратно в група. Знаете, че за първи път съдите дърво. Да. Така, пусни сега. Липа. Е така се сменят ръцете. Та дръпи това е то. Какво пише тук? Васил Михайлов. Не знам, ме не мога. Те не е пеят така, както аз съм знам. Петко, Льога, Питанине, Петко, Льога, Командири. Това е по тракийска линия. Мерси. Здраво. Да сте живи и здрави. Ваша дъщеря. Браво да я поздравиш от мен. Аз съм вече тръгнал така на края, но много съм щастлив, че ги съдих из дърво. Лука ми дойде ли? Тук. Абе, Юленце, бе. Ох, двечките. Запознахте ли се? На дядо си се е метнал, веднага и да дадам. Искате ли по една китка сега, фани той е букет. Айде ти сега, той е Юли, още по-голям за тебе. Ай, направете им сега снимки. На майка ти се додяло, подене отдано сене, по наште. Връща. Ох,